Златното момиче. Българска народна приказка. На един мъж починала жената и от нея му останало едно момиче. Той се оженил за друга и тя му довела пак момиче. Тази жена мразела много завареничето и не можела да го търпи. Зато и взела да кара мъжа си да го махне някъде, че да го няма вкъщи. Днес свада за завареничето, утре свада. Най-сетне дотегнало на мъжа и му причерняло на очите. Веднъж като се скарали, той рекал на жена си да замеси една питка, а той ще заведе своето момиче, не иде далеч, в някоя гора, ще търкулне питката и ще го накара да иде да я вземе. В той време бащата ще се скрие, а момичето нека остане там, че да става каквото ще с него. Втората жена замесила питка от пепел и я дала на мъжа си. Той повел момиченцето си и го завел в една голяма гъста гора. Като се покачил на едно по-високо място, бащата извадил питката и я търкулнал надолу. Сетне рекал на момиченцето да я вземе и да я изяде. То отишло да я вземе, а баща му тогава се скрил и си отишъл. Момичето, като се върнало, захванало да вика и да търси баща си. Викало, плакало, скитало се из гората, додето най-пордир се мръкнало и то останало само. Наблизо живеела една бабичка в колиба. Като чула човешки плач, тя извикала: „Какво си, баби? Момче ли си, момиче ли си? А ако си момиче, ела при баба. А ако си момче, иди си.“ „Момиче съм, бабо“, обадило се девойчето. „Що ме тъй? Ела при мене.“ Момичето отишло при бабичката, а тя го прибрала в колибата и го нагостила. На заранта момичето станало рано и додето бабичката още спяла, то разтребило, поръсило и помело отвътре и отвън колибата. Бабичката като станала, измила се и тръгнала да иде на църква. Тя имала гадинки, змии, гущери, ей такива, дето да бяга човек от тях, и заръчала на момичето да им попари трички и да ги нахрани. „Не бой се от моите гадинки“, рекла бабичката. „Те не хапят.“ Момичето попарило трици, оставило ги да изстинат и нахранило гадинките. То имало гердан от маниста. Разнизало го и вързало на всяко гадинче гердан от маниста. Бабичката, като се върнала, гадинките я посрещнали и взели да й се хвалят. „Бабо, кака ни върза герданче!“ Пък бабичката им викала: „И баба ще върже на кака герданче.“ Близо до колибата на бабичката имало река. Като се наобядвали, бабичката рекла на момичето: „Хайде да идем край реката, че да ме попощиш.“ Момичето било послушно. Попоскало бабичката. Подир малко тя му рекла: „Докато ме пощиш, аз мога да заспя. А ти видиш ли водата, че потече червена, не ме събуждай. Като видиш, че потече синя, не ме събуждай. Като потече жълта, да ме събудиш.“ Бабичката подир малко заспала и момичето видяло, че реката по едно време придошла червена. Като се изтекла червената вода, придошла пък синя. Като минала и тя, придошла пък зелена. Подир нея придошла черна вода. По едно време дотекла жълта вода. Тогава момичето събудило бабичката. Тя бърже го уловила за косата, гмурнала го в реката и извикала: „Дръж, баби, каквото можеш.“ То стиснало каквото му попаднало в ръцете. А когато бабичката го извадила от водата, видяло, че държи едно съндъче. Той съндъче било пълно с жълтици. Подир той бабичката му рекла да си иде вече у дома с съндъчето. Тя го повела през гората и му показала пътя. Бащата и мащехата се смаяли, като го видели толкова хубаво. То било станало златно от жълтата река и греело. Подало съндъчето на баща си, а той още повече се зарадвал, защото го отворил и видял, че било пълно с жълтици.
Мащехата пък пламнала от завист и рекла на мъжа си да заведе и нейното момиче на същото място, че да стане и то като първото. Като искаш, ще го заведа, рекал бащата. Тогава майката омесила питка, като пресяла 2 пъти брашното за нея. Изпекла я, загърнала я в чиста кърпа, пуснала я в торбата и я дала на мъжа си. Той повел момичето пак към онова място, дето бил оставил по-напред своето. Като стигнали там, бащата пък търкулнал питката надолу и проводил момичето да иде да я вземе. Отново се скрил и си отишъл. Момичето, като се върнало, почнало да търси баща си и да го вика. Като не можело да го намери, заплакало и тръгнало в гората. По едно време вечерта бабичката го чула и му извикала. Какво си, баби? Момче ли си или момиче? А ако си момиче, ела при баба. А ако си момче, отивай си. Момиче съм, бабо, обадило се момичето. И отишло при бабичката, а тя го прибрала в колибата си и го нагостила. На сутринта момичето не се е дигнало, додето не станала бабичката, а като станало, не се потрудило да разтреби и да помете, както направило другото момиче. Бабичката се измила и облякла. Тръгнала пак да иде на църква. На тръгване тя поръчала пак тъй на него да попари трици и да нахрани гадинките й, като му казала да не се бои от тях, защото те не хапят. Момичето попарило трици, ала не чакало да изцинат, ами ги дало веднага на гадинките и те се изпогорили, като почнали да ядат от тях. Щом се върнала бабичката, гадинките я посрещнали и взели да й се оплакват. Бабо, мене кака ме попари. Бабо, мене кака попари. И баба кака ще попари, отвърнала бабичката. Като обядвали, бабичката рекла на момичето да идат край реката, да седнат, че да я пощи. Мене ми се доспа, обадила се бабичката. И може да заспя, пък ти като видиш реката, че придойде червена, да не ме будиш. Като я видиш, че придойде зелена, да не ме будиш. Видиш ли я бяла, пак да не ме будиш. Когато я видиш жълта, пак да не ме будиш. А като я видиш, че придойде черна, да ме събудиш. По едно време момичето видяло, че реката променя водата си. Като придошла жълта, то бръкнало с котрето си в нея. Котрето се потопило и останало позлатено. Подир златната вода потекла пък черна. Тогава момичето събудило бабичката и тя като станала, уловила го за косата, гмурнала го в черната вода и извикала. Дръж, баби, каквото можеш. То уловило едно съндъче и го стиснало колкото можело. Той съндъче било пълно с змии и гущери. Ама бабичката не му казала какво има вътре. Подир той тя му рекла да тръгне с нея, че да го заведе до нейде, отдето може да се прибере от дома си. Като си е отишло, майка му се смаяла и щяла да припадне от яд, щом го видяла толкова черно като дявол. Пък като отворила и съндъчето видяла какво има, тя почнала да се кара на мъжа си. Като си помислила, че не ще е бил завел и нейното момиче на същото място, дето бил завел неговото. И зато е станало тъй. Аз, рекал тъй, дето бях завел най-напред едното, там заведох и другото. И както сторих с едното, тъй и с другото. Пък къде са ходили, какво са правили и как е станала тази работа, колкото знаеш ти, толкова и аз. От тогава нататък мащехата, макар че мразила пак завареничето, но нали занесло толкова пари, не можела вече да помене, че го не ще в къщи. Като пораснало златното момиче и станало мома за женене, поискал да се ожени за нея първият юнак в страната, защото била много хубава и нямало друга втора като нея. Когато дошло време да я вземат и поведат със сватбата за венчаване, мащехата й я скрила под коритото,
Пък наместо нея облякла и забулила с булото черната мома, нейната дъщеря, като й казала да си подава под булото само по златения пръст и хората да мислят, че тя е златната мома. Но не щеш ли по едно време петелът пропял: Кукуриго, златна кака под корито, черна кака на кон язди. Сватбарите се спогледали, почудили се каква е тази работа и пак продължили пътя си. Подир малко, петелът пак пропял: Кукуриго, златна кака под корито, черна кака на кон язди. Сватбарите пак се спогледали и се почудили. Подир малко, петелът за трети път пропял: Кукуриго, златна кака под корито, черна кака на кон язди. Като чули, че петелът за трети път казва все едно и също нещо, те рекли да повдигнат булото на булката, че да видят дали не водят черната мома на место златната, защото петелът, щом пее тъй, работата не е чиста. Когато повдигнали булото и погледнали, те видели, че петелът казвал истината. Сватбарите тогава се върнали назад и като се разтърсили, намерили златната мома, скрита под коритото, както казвал петелът. Тогава те я взели и облекли за венчавката, забулили я, качили я на коня и сватбата пак си тръгнала. Че тъй пак станало, златната мома се венчала за първенеца, а черната си останала вкъщи.